Новини. Обзорна емисия новини на медийна група Добруджа. Добър вечер, госпожи и господа. Подписка и протести в подкрепа на задържания Желяс Андреев от Добрич организират неговите близки. Паралелни протести ще се проведат в четвъртък от 18 часа пред съдебните палати в Добрич и София. Желяс Андреев е задържан с прокурорска заповед за 72 часа, които изтичат утре. Андреев от години живее в София и работи в кол-център. За Великден се връща в родния Добрич заедно с приятелката си. Повикан е в полицията за справка, след което обаче е задържан във връзка с водено от американски власти разследване, разказва пред медийна група Добруджа майката на Желяс Мария Ладенчева. Надяваме се на справедлив процес в българския съд и да последва Желяс съдбата на Грагана. Какво ще се случи от тук нататък, се надявам да е само много справедливо и много реално и много позитивно за нас и да бъде реално погледнете документите, фактологията по делото, вече говорим, което задължително ще се случи по екстрадацията. А ние организираме подписка, организираме протести за защита на Желяс. Ще бъдат от 18 часа в четвъртък на 12 април пред съдебната палата, паралелно в Добрич и в София. Колкото повече хора дойдат да заповядат, за да отразим това, за да реагираме на това несправедливо обвинение. Надявам се обществото да бъде съпричастно с нашата тревога, с нашата мъка. Ами имам надеждата, че се е случило същото с, както с Грагана Червенкова, за това изтъквам постоянно нейното име. Българската държава, българският съд и най-вече обществеността и медиите, на които най-много се моля да застанат хората, гражданското общество зад него. Това в случая с Грагана 2014 година е помогнало американската държава да се отдели от тегли иска за екстрадация. Присъдата и като присъда седи там в щатите, но са се оттеглили иска за екстрадация благодарение на голямата обществена защита и медиен разглас. Надявам се на адекватна реакция на обществеността и на подкрепата на хората, познавайки го, не познавайки го. Това е едно обикновено възпитано културно дете, съпричастно към болни котята, кучета, помагайки на възрастни хора да се носят торбите. И не ви го казвам, защото съм майка, защото е факт. Хората с увреждания от Добрич ще протестират утре от 12 часа и 30 минути на площад Свобода. По този начин те се присъединяват към националния протест, който е насрочен за утре в столицата. Протестът в Добрич се организира от Хобис клуб, но той ще бъде подкрепен и от други национално представителни организации на и за хора с увреждания. Протестът е предизвикан от новите политики на правителството спрямо хората с увреждания и най-вече от готвената концепция, която обезсмисля усилията от прецизиране на каквато и да е нова оценка на увреждането. Това съобщи и на пресконференция днес Мария Методиева, председател на фондация Свети Николай Чудотворец. Реално ще се изгради една, ако всичко това разбира се се случи, ще се изгради една нова система с административен капацитет за оценка и въпросът е дали точно това не е целта. Тъй като работя в неправителствения сектор от много години, за съжаление, мога да го кажа абсолютно с ясен глас. След като зная кой стои за тази концепция, до голяма степен си мисля, че и това е целта на тази концепция. Разширяване на административната система. Тъй като не знам дали сте запознати, но в концепцията относно основното съдържание е да всички хора с увреждания да минават два пъти комисии. Едната медицинска комисия, всъщност за да получат експертно решение на ТЕЛК по отношение на своите затруднения. И втора комисия, която да доказва тяхната работоспособност и това да се случва от администратори в НОИ. Аз много дълго мога да говоря дали няма някакъв конфликт на интереси, точно хора работещи в НОИ да доказват дали едно лице е с запазен процент работоспособност или не. И какво, ако се окаже, че хората с увреждания са с запазена работоспособност? Кой им дава възможност да работят? Държавата има ли политики, които да осигуряват възможност на хората с увреждания да тестват своите възможности за работа? Не. Предложената концепция за оценка на работоспособността не гарантира подобряването на жизнения статус на хората, казва Олег Темелков, председател на Сдружение на инвалидите Надежда. До сега в България винаги се оценявала степента на неработоспособност и не е правена експертиза на работоспособността, посочва той.
Как да реформираме нещо, което то не съществува? До сега се е определяла не трудоспособността на дадено лице, а не неговата работоспособност. Така че това е една заблуда, която внася самото правителство и самите тези органи, които искат да направят тази реформа с цел малко или много да бъдат коригирани броят на, да бъде коригиран броят на хората с увреждания. Ние разбираме и сме напълно съгласни с това, че има много фалшиви телкове и ние го знаем пределно ясно. Но, за съжаление, мнозинството от тези телкове са приоритет на малцинствените групи. Но там е трудно доказуемо как да ги изкараме от тази цифра. Това не е наша работа. И не е наша работа. И не е наша работа. Но в крайна сметка, защо трябва да се увеличава административния апарат чрез създаване на втора комисия, която да оценява не само нетрудоспособността на база на първата комисия, ами и втората комисия да оценява твоята работоспособност. И как ще го направят експерти от НОИ? Да. Какво ми се те за това? Първо, дори те да определят моята работоспособност и да ми дадат някакъв списък от работи, които аз мога да върша, професии, които мога да изпълнявам, дали те ще ми предоставят работодател, който да бе наеме на тази професия и ще ми даде съответно необходимата заплата, за да бъда аз пълноценен и да се чувствам пълноценен гражданин. Нали именно за това тази компенсация от инвалидната пенсия се дава на този човек в неработоспособност, с физически увреждания, за това, за да компенсира неговия социален статус по някакъв начин. Аз съм свидетел, че 90% от хората с увреждания, които са си намерили работа и са започнали работа, те са наети или по временен, на повременен договор, или на минимална работна заплата. Всички разбирате, че една минимална работна заплата е крайно недостатъчна или пък по часово заплащане. Така че тази инвалидна пенсия тя компенсира по някакъв начин, малко или много, защото болшинството от инвалидните пенсии са в рамките на социалната пенсия, която е 127 лева. Малко са тези, които надхвърлят над 200 лева. Над 50 000 луковици на лалета ще разцъфнат тази година в ботаническата градина в Балчик. Цветната колекция се обогатява всяка година, каза за Радио Добруджа Мариана Димитрова, ландшафтен архитект. Повече от 2/3 от лалетата вече са цъфнали и могат да бъдат видени от посетителите на градината. В момента предстои реконструкция на градина разсадника, която ще бъде обогатена с още 12 вида декоративни трави. Реконструира се и сектор ириси, в които ще бъдат включени нови 20 сорта. Изнасянето на кактусите е планирано за следващата седмица, допълва още ландшафтният архитект. Новите сортове лалета, които могат да се видят тази година, имаме няколко божоровидни лалета. Едното, от които се казва Ебел Епок, може да се види в градина разсадника. Много красиво, с кафяви нюанси, бих казала, на цветове лале. Имаме от многоцветните клас, многоцветни, едно цикламено лилово, много хубаво лале, което може да се види. Имаме едно лале, което е зелено. Зелено лале, казва се тулипа Evergreen, също в градина разсадника може да се види, с зелено листо, зелен цвят на цветните листчета, прекрасно, хубаво, различно. Тъмните лалета, които са традиция в ботаническа градина да ги имаме, пак имаме Black Hero, черния папагал, кралицата на нощта, казвана на български. Като лале имаме много видове виоли, 23 сорта са в градина разсадника, а в Божествена градина са над 20 сорта. Виола Корното е виола витрокияна, тази с едрите листа, едрите цветове и с по-дребните цветове. Имаме виола Корнута Мики, която е с лице на като Мики Маус, много е приятна, отзаде зад вас се вижда. Бяло лилова, с едно усмихнато личице, така казват, че се изобразява, с мустаци, такъв тип.
Маестро Христо Атанасов е музикант и диригент. Минал е през детската музикална школа на Народно читалище Йордан Йовков – Добрич. После през Националното училище по изкуствата Добри Христо във Варна. Учил е хорово дирижиране при Ванета Вичева в Шуменският университет, а по-късно е наследил начало на смесен хор Родни звуци към читалище Добри Войников в Шумен. Доста преди това поел ръководството на градския дуков оркестър Михаил Биков. Сега буквално прави чудеса, осъществявайки прекрасно взаимодействие между хора и оркестъра, като в резултат се получават много приятни за ухото оперетни и оперни спектакли. Наистина се получава добре, приема се много приятно, радостно от публиката. За оркестъра това е малко тежко, защото духовия оркестър, духовата музика по принцип на масовия слушател, на хората, които просто идват на концертите, я свързват с друг тип автори. С друга Дикоилиев, да. Дикоилиевите хора, с маршове, с военните маршове, с военните гарнизони. Изобщо с съвсем друг тип стилистика. И бих казал, че това беше едно голямо предизвикателство за нас да имаме подобен тип концерти, оперетни, оперни арии, дуети. Това, чето духовите му поп-музика редовно имаме. Извличат много подходящи звуци, които могат да бъдат акомпанимент в случая на... Казвам го съвсем като лаик, нали? Нямам никакви претенции. Да, точно така е. Акомпанимента на едни прекрасни гласове е много важен. И аз също съм на това мнение, че духовия оркестър е един много подходящ гръб за съответен изпълнител. Първо, че е наситен много темброво, т.е. има различни инструменти, които звучат изключително характерно, много по-различно от симфоничния оркестър. Да, няма е тази плътност, която има Штрайха, има струнните инструменти в един симфоничен оркестър, но пък това е съвсем друг поглед на нещата, на програмата. А защо добричката публика тук не се наслаждава често на подобни изпълнения? Защо Добрич не влиза в полезрението на твоите турнета, да кажем, или? То трябва да те покани сигурно някой. Най-вероятно, да. Но организационно предварително трябва да се случат нещата. Това е организация към зала, организация техническата част, реклама. Това са все неща, които основно аз се занимавам в Шумен с тези неща, тъй като знам конкретно какво искам, кога и как да стане. И много по-бързо действаме. Да, отколко. Да. В отложен матч от 11-я кръг на регионалната хандбална група Добруджа надиграва в зала Русалка 8 Ловеч с 45 на 43. На полувремето гостите водеха с 19 на 22, но момчетата на старши треньора Георги Андреев показаха характер през втората част на матча и успяха да го спечелят. Отново Джушко Ниякубов отбеляза най-много точни попадения – 10. Капитанът Илиян Илиев записа на сметката си 7 гола. Младите надежди, националите Михаил Нейчев и Илиян Денев, който се появи за първи път на терена след операция на коляното, отбелязаха по 4 гола в този матч. Чувствам се добре. Щом тренера е решил, че може да вляза, чувствам се добре, нали? Пуснал ме, колкото можах от себе, сдадах. Все пак в полза на отбора, нали? Победата беше важна. Това е. Имаш ли някакво подценяване според теб на отбора на 8 лоти? Имаше, да. Защото не са лесен съперник. Имаш. Добре, а сега мачовете до края трябва само да побеждавате, доколкото знам. Дай Боже, всичко от нас зависи. Не можа да отидеш с националния отбор на този турнир в Унгария? Да, наложихме се операция, после възстановителен период, тренировки. Докато вляза в ритъма ми, тренера не можа да реша на мене това. Ами определено отпускане и подценяване. Крайният резултат показва това много вкарани голове. Значи това, че сме вкарали, той пред нея беше с много голове, но той пък и ни вкараха доста повече. Нормално е да вкараме толкова с голове, но някъде от порядъка на 25-6 до 30 гола. Иначе, наистина, като характер, проявихме второто по време характер и наложихме волята си. Това, че можеше да бъде с по-убедителен резултат, можеше наистина, но не толкова важно. Все пак е победата и тук нататък играем за победи. Имаме още 3 мача, за да можем да запазим второто място, което дава предимство в плейофите. На същото време да градим и неща, които ще ни бъдат необходими за самия плейоф.
През следващото денонощие ще има променлива облачност, по-често значителна. Ще духа слаб вятър от югоизток. Минимална температура за Добрич 9 градуса, прогнозираната максимална 22.